Музиката е много силна, нека я намаля, ето така. И да ви кажа добър вечер и добре дошли този четвъртък отново в прекрасната Катамари Дамаши. Чак само защо не ми работи контроля. Това беше така. Избрахме на. Благодаря ти, Макси, за подкрепата и добре дошъл отново. А защо? Ти до сега не си бил съп? Или просто не ти пише в чата стрийка? Толкова странно. Интересно. Бяха ме лъжи. Да, така е. Нещо Stream Elements се насра. То би трябвало долу под стрима, там в панелчето на Stream Elements, да си пише реално какво става. Добре. Миналия път, какво направихме? Не съм играл Катамари от много време. О, имаме доста неща. Ха-ха, 69, това никога няма го завършваме, не знаете. Добре. Make Pieces. Make Star 7. Само тези ли сме направили? Тоест не сме направили. Добре. Jen Dobry, have you ever been to Poland? We go there often. We hope you can visit during the day rolling,
Like that's possible. Oh yes, almost forgot. Oh yes. A royal present for the hard-working prince. That's what we were thinking while walking the dog. Couldn't help but throw it towards the earth. We suppose it was too much to expect the dog to go fetch that far. It must be around somewhere, so roll it up while you're at it. Dobra. Как си, Мартик, как живота? Ай, Макси, как фотикажа? Тоди, you'll be rolling around the world. The Katamari should be, let's see, around a plump 6 meters. We can believe in you for 12 minutes of Earth time, but any longer and that and even the king of all cosmos can be expected to wait. We look forward to a nice Katamari dimwit prince. Okay. Като цяло съм окей, Макси. Доста натоварено на работа, знаеш как е. Корпоративна обстановка, но няма да позволя на това да ме смачка. Чакай, аз съм забрал изобщо как се играе. Чакай, аз с какви контроли съм? А, добре, аз ги смених миналия път. Ба? На? Ба! Не се пише така, банан. Just saying. Охо, как се завърта камерата? Леле хора, забрал съм контролите, а контролите на тази игра, като ги забравиш, после трябва да ги учиш наново. Изцяло наново играта. Макар че май се справям добре за сега. Но да. Кажете как е вашия ден, как е вашия четвъртък? Тази пълна седмица. Миналата седмица беше 4-дневна, което беше много яко. Тази седмица not so lucky. Опа. Така като не гледаме правна посока. Ние миналия път мисля, че се опитахме да... Мисля, че се опитахме да го направим това ниво, обаче фейлнахме няколко пъти. Или имам някакъв такъв кофти спомен. Завърти се. Аз бях по срещи, па му пуснаха рано и се прибрах 2 часа и от тогава до сега Зелда. О, блазети. Блазети, Макси. И аз искам така. И аз цял ден съм по срещи, ама не ме пуснаха по-рано. Макар че 6:30 пак е по-рано от 7, така че може да се каже, че съм пуснали по-рано. Но това е за да успея да дойда на време за стрима. А пък защото свърших много добра работа, точно преди да тръгна, така че. Изграндих още един танк в World of Tanks. Абе, там на какъв принцип работят танковете? Като в League of Legends си ги купуваш, или поне едно време, нали, в League of Legends можеш с някакви точки да си купиш. Пък тия точки ти си ги печелиш докато играеш. На същия принцип ли или нещо малко по-различно? Не съм запознат много, ако трябва да съм честен. Може би трябва да взема малко лични уроци от бетоне. Аре, движи. Ба. На. Дай да видим дали този път ще успееш. На! Браво! Написахме банан правилно. Грандиш точки и ингейм валута. Тия точки по-различни ли са и от ингейм валута? Аз предполагам, че може да си купиш танк, защото това не е една от игрите, която се славя, че нямат микротранзакции, даже напротив. Доколкото знам, танковете май са доста скъпички. Ако искаш да си ги купиш. Аре бе, как се завърта? А, с нагоре и с надолу се завърта.
Аз ви казвам, че сега те първо пак ще уча контролите. Има ли риби? Няма. Оп, нагоре мога да скача. Браво! Охо, това е... It's a human on a panda! God forbid. Можеш, ако искаш... И често пускат намаления. Това ще рече намаление. Защото аз знам, че тези танкове са безбожно скъпи. Под някакво с лайк 100 лева. Нали... Пак. Някой ме отнесе с колата си. Нищо, ние сега ще пораснем достатъчно големи, че да го отнесеме него. Имаме още 7 минути да станеме... Т.е. да получим плюс 5 метра, така че... Даже 4,5. Мисля, че ще успееме. Оп, ето, 1,5 метра. Нека завъртиме камерата и продължим напред! О-о. Не. Без да изхваляме неща от... От нашите неща. От нашата топка искам да кажа, не от нашите неща. А така, chickens! Sunflowers! О-о-о-о-о! Завърти, не натам. Добре, дай поне да вземе този чудър. Така е така спит. What the fuck? Това беше тази кола? Някой явно се ядосал, че крадеме кокошки. Кокошки! Хайде, почти 2 метра. Скоро ще може да събираме хора. Мисля, че на 2 метра може да събираме хора. Хайде, завърти камерата, те! Господине! Писта за моториста! Госпожо, чао! Оп. Не натам, пак става, завърти камерата. Хайде, добре. И сме прецакани натам, добре. That's good to know. Риби! Фанахме лайк, 2 риби. О, почнахме да събираме хора! Не знаем това какво значи. Ела тук бе, мърлев. Какви са тия камъни, които летат и коли? Тази ръка. Тебе моля те, пикъпна. Господине. Охо! Дали не? Господине, елате да съм. Слезте от тази ограда. А той е крадец. Добре, сега ще се погрижим за него. Не! Ти не ни блъскай. Не. Стигай спускане. Ох, добре. Ух, колкото по-малко ни блъска, толкова по-добре. Бавно става, но задоволството е по-голямо. О, да, абсолютно. Не се и съмням. Със сигурност това да си ги събираш и да не даваш никакви пари за това нещо е по-добре, отколкото да се изръсиш няколко стотин лева за танкове. Така че, then again, има маунтове в WoW Store, които са по 30 или там 60 евро. Ето пак са едни доста хефти пари само за нещо, което можеш да яздиш. И то не всички от тях летат, примерно. Така че може да ги яздиш само дадени обстоятелства. Тоест не че не можеш други, но да. Разбрахте ме. Хайде хора! Нека направим една голяма топка от хора. Останаха ли други хора? Ела тук бе. Моторист.
Ooh. Busy mama. Hmm, 3 meters. Still just a baby. No nisu otvori na gore patja. Oh yeah. There's a way through here. Orgija. Woohoo, hype. Orgija. И гледай каква оргия само, гледай. Всичките твичват, радват се. О, о. Ей сега това въртящия се там ще го вземеме. Вземеме. Това... Какво си мисли, че е свободен там? Добре, в тия летящи коли откъде идват и камъни? Вижте, подскачат. Това са нещата, които падаха в онази... онова езеро. Не, не на там, но обърни камерата. Хайде. Изкачи се нагоре, изкачи се нагоре, изкачи се. Хайде, хайде, хайде. Браво. Ех, той е... Крава! Не мога да пикъп на кравата? What kind of sorcery is this? Нещо тук има... Ужасно много неща, които така не иначе да пикъпвам. Които са по-големи от мене. Тоест са да, но ще ни помогнат за общия размер. Айде и мантинелата. На колите не им трябват мантинели. Те виждат маркировката. Никой никога не се е блъскал в мантинела, така че мисля, че са ненужни. Оп, оп. Нека прескочим колата. Защото все още не може да пикаме коли. И съм почти сигурен, че колите могат да ни нараняват. Оф, свак, ние имаме също с 2 минути. Да порастаме. Което не е много добре. Защото не мисля, че ще успеем. Нещо ми говори, че... Не, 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 не! Фаак! И ни падна размера също. Хайде, движи, движи, движи. Така. Гайз, мисля, че няма да успееме. Фаак! За 3 минути трудно ще успееш. Да, нещо... Стратегията ми ни не е правилна, контролите ли не са ми правилни. Не, контролера ми умря. Да, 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 да. Да, нека опитаме отново. Добре. Втори опит. Якото е, че... Добре. Знаете ли какво? Ще направим една бърза пауза, за да намеря батерии. За контролера ми, защото... да, забравих да ми ги сменя преди да започна стрим и... Да, сега не иска да тръгне. Хайде. Хайде. Добре. Правиме... Как казах, бързичка пауза и се връщаме след маничко. Само да си намеря мишката. Хайде, да. Сега мишката ли ми спре батерията? Къде ми е мишката? Айде ми е мишката. Добре, бърба.
Добре. Трябва вече. What the heck? Марто се бори с контролер. Част 8. О, вау, явно не сме готови. Бърбе отново. Добре, втори дубо. Или вече и аз не знам кой дубо ще. Всичко работи. Благодаря ти, Талмичке. Привет, играеш ли Stardew? Какво става? How is life treating ya? Командите работят. Че не са ли работили преди? Някак си успявам с огромната си топка да заобиколя абсолютно всеки малък предмет. Върти се, хайде, да, ананасите сега искам. Pineapple. Тествахме командите, ага. Това не мисля, че командите така ли че се чува толкова много заради Катамари и това колко е fucking loud. Но оценявам жеста. Аз кажа, че го виждам в чата, така че. It's the thought that counts. И 1000 точки, които загуби, естествено, но... Oh well. That's the game. Чуват се сигурно тихичко. Предполагам, че може би дори някой от вас не ги чуват изобщо. Не мога ли по-бързо да ходиш, бе? Гай, слышам как пак няма да успееме. Много се бави. Не съм пораснал вече. Айде. Един метър. Не, не ме бутай. Букук. Аха. Стига ме бутахте. Имам 54 часа на тая сейфка в Факторио. Оли ще тамичке. Хао. А Факторио ще я пускат ли за... за мобилки? Или ти си един от адвокатите за това нещо? И все още няма. А? Абе, не, стига се бута в тия глупости, искам да взема нещата и се тръгнем. Ох, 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 ох. Не! Добре, отново обратно към бананите. Ба? Лун! Айде, pick up this balloon. А, така... Явно има значение колко... високи са тези обекти, които прибирам, защото явно
използват яхта височина, че да ги добавя мен. Примерно това... Това мога ли да го пикъпна? Мисля, че тези, които бягат от мене, мога да ги пикъпна като този. Да. But that's about it. Тези неща не мога да... А, мога! Това не мога. Тези глили. Мога. This dude. Най-вече започвам да събирам хора лека по лека. 1.60. Пингвините мога да ги събера. That's not creepy at all. So you're basically playing Dung Beetle Simulator. Yep! Не си ли ме виждал да играя тая игра, тамичка? Хайде, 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 завърти се. Трябва да се разкараме от тука. О, този вече бяга. Ела тука. Хубавец. С тази прическа. Един съм с... Ау, ау, ау. I'm sorry, people! Ау-о. Хайде да съберем и тези дечица тук. Като един добър родител. Или като един добър Dung Beetle. Върни се тук. Не бягай от съдбата си. Уау, той влезе просто в нивото. That's cheating. That's so cheating. Значи ще ти хареса Tasty Planet. Звучи тейсти. Предполагам, че ми хареса. Диня! Я слез от това... Добре, я слез. Това мече мисля, че е малко по-голямо, отколкото можем да се справим. Но този не е. Лагерни огън също вече не е. Телевизора, тука. Can we pick up this bunny dude? Не. Hello, мистър. 6 минути. О-о, не. Добре, сега на къде се ходих? Къде отидох миналия път? А, нагоре. Господа, имате честа да бъдете приватизирани в моята топка. Оп, изправи се, изправи се. А, така. Снежни хора. Снежни хора или снежни човеци? В случая на снежен човек. Аре бе, толкова ли не мога прескочи тая глупа ограда? Явно толкова не можеш, да. Също смисля, че сещам за Tasty Planet. Tasty Planet не беше ли една игра, в която просто си, ти си една дупка и трябва да... трябва да... Не изяждаш, ама поглъщаш някакви неща. Мисля, че сещам, да. Ако е тази, харесва ми, но Катамари има малко повече депт от нея. Ха-ха, get it, депт! Ааа, къде ще те тупка? Има малко повече депт и тук виждаш, примерно, как от малка топка ставаш достатъчно голям, че да погълнеш цяла къща и минаваш през целия този труд и всичко. Докато там, мисля, че не беше така. Мисля, че пак имаше някаква прогресия. Обаче не беше кой знае каква прогресия. Мисля, че пак се забихме на място, където не трябваше да сме. Имаме 4 минути. Завърти се! Айде. Тук
принципа нямам работа, но защото се оголебнихме, да, станахме 3 метра, благодаря. Нека отидем нагоре, набързо към зоната с неща повече, по-големи от 3 метра. А, значи не тази игра, за която си мисля. Но имаше една подобна игра на Катамари, която знам, която е точно... Ти виждаш една дупка и трябва да поглъщаш неща в нищото. Има физикс and stuff. Интересно е. What? Добре, или ме инст... Окей. Прескочи. Хайде, де! Ох. А, контролера ми умря. Контролера ми умира и не мисля, че имам достатъчно батерии, че да го подхранвам. What the hell? Спи да се въртиш около мене, адка. Завърти камерата. Сега излизам от тази дупка. Ой, чуде! Казва, пусни ме, моля те! Ще снимам някаква идея дали казва, пусни ме, моля те, но зазвучах доста... сигурен това, нали? Не, искаме да падаме, искаме да съберем матинемата. Без да ни блъска кола, по възможност. Абе! Имаме пак една минута. Добре, мисля, че се сещам защо повече не исках да играя Катамари. Заради това глупаво ниво. Това нивото не е глупаво, но явно аз съм достатъчно глупав, че да не мога да събера достатъчно неща, че да стана 6 метра. Да. Крави! Които не мога да ги събера явно, защото съм толкова малък, че минава между тях. Дали? Дали? 5! 4! 3! Бързо! 2! 1! Тая игра ти тества нервите, абсолютно ми тества нервите. Да, няма нужда да ми... Да. Добре, дайте ще пробваме Make Pieces. What is it? There's something missing. Eureka, we have it. It's not fresh. This guy is spoiled already. It's not fresh at all. It's very ripe. This is not acceptable. Quickly, find some fresh fish on Earth. Uh-oh. Не ми кажа, че тук само трябва да събираме фиш. Hurry, Prince. Yep. Добре, това е малко сякаш по-успокояващо. Събрахме една котка, но няма значение. Пак е свързано с фиш. Контролер. Няма да се разберем. Рибка, която тотално пропусна. Рибка. И пояси. Добре. Тук май трябва просто да съберем възможно най-много риби за 6 минути. И този път минах под рибите. Някаква хубава песничка има.
Bagay teribi. Obrni. Da. Къде е Нора сега да ни превежда тази прекрасна песен? Опа, не исках това да направя, но... Добре. На самим град, something is coming. Добре. Аз мога да превеждам. Давай тамички, превежда. Текста на песента е обсъдето как света е чудесен, слънцето сияе. I hate it. А ти не струваш на тази игра? Значи тамички, I have no... I feel personally attacked. Искам само да кажа. А част от та песента е, аха. Но все пак, I feel personally attacked. И... Чакай се, да прескочим на тази ограда. Готово. Нямам нещо след... Пак! Вау. Хайде движи. Да, браво. След колата трактор. Йоинк? А не, няма йоинк. Ние сме по-бързо от колата даже. Не усещаш ли подигревателните нотки? Тамички. Тамички. Кои подигревателни нотки? Капа. Добре. За сега не сме събрали нито една риба, освен тези 54, които събрахме малко по-рано в реката. Но... Увеличаваме размера си, за да може да хващаме по-големи риби. Като пингвините, които... Май са риби? Риби ли са? Бързо. Някой с 6 по биология да каже. А не като нас, букай. О, господине! Добър ден! Охо, пингвините бягат, добре. Елате! Обичам, когато бягат. Това, дето влизат в нивото, е някакво супер лотфак. Някакво... Can you not? Пингвиня птица. Как така? Ми не е просто ходеща риба. Капа. Кипо. О, 2.5 метра. Ебой! И какво? А, така да събереме хубавите риби от тука. Някакви рибари. Дали лодката... Тази лебедовата лодка се води като риба в играта? Да се интересно. Осо, представете ли си левел дизайнера на това ниво? Какво са му казали? Някакво... Ми... Това ниво... Имаме една минута? Окей, но не мисля, че имам някакъв лимит or something. По-скоро колкото максимално. Изкарам. Забравих за какво говорех. А, хванахме русалка, what? Две русалки. Хайде, още риби. More fish. More. Не знам за дизайнера на нивото, ама целият екип за тази игра са ползвали забранени субстанции. Откъде знаеш, може са били много позволени, когато са я правили. Това е доста стара игра. Тогава не има от такива закони.
Просто ремейкната. Fresh! And are you feeling livelier too? We'll take the rest, the fresh rainbow back! Oh my, looks like a solid showing. 113? That's like a neighborhood fishing camp. Get out there and challenge yourself on the open sea. Forget the dinky neighborhood. You can do better. Yes? You have more than this. Yes? We'll force it into a constellation. But do it a fresher next time. Alrighty, let's just release this into the sky. Yay! Pieces. Pieces jump back. So fresh. So fresh. Bye. Отключи ли се нещо ново или че трябва да се мъчиме над Стар 7? Ох, майм, към мръсна. Да. Да. Just let me go. Ба. На. На. Така. Вървим добре. Сако и камерата мога да се завърта като хората. Добре, вече сме почти 1 метър. Now what? Това събираме банани докато не станем метър. Ба. На. А. На. Ба. Така не се пише банан. Again. Но... Може би чайници. Още малко за 1 метър. Трябва да се набутаме ето къде хванеме тези риби. И също с първо брадвите може да ги хванеме. И след това балоните. И сладчогледите. Оп. Чакам първо балоните. Марто, от кога стримваш нямах известие? Така ли? От 8 часа? 5 маркча. Доста интересно. Добър вечер, за втори път виждам тази игра в живота си пак тук. Привет, Джуджменче. Тази игра е страхотна. Нагоре. Ще се отдайме. Така, без да се блъскаме силно. Да, точно така. Искаме да прескочиме леко, спокойно. Да събереме всичките бокуци, които са тука, да помогнем на хората, защото явно имат нужда от помощ. Разфърлили си целия чай навсякъде. Като някакви расисти спрямо чай. О-о. Не. Добре. На вече 10-та минута сме метър и половина. Hopefully. Продължаваме в същия дух. Не сме метър и половина, метър и 30, но да. Продължаваме в същия дух, евентуално ще успеем. Евентуално. О! Не падай. Само това ми трябва в момента. Не! Ето сега вече сме метър и половина. Пингвини!
ved ben marche. Figi vršiš. O, o, o! Ne. Chickens! Slišam se, tije chickeni samo mi gubat vremetu. Marti, каква е тази игра? Пенмарк, тази игра се нарича Катамари Дамаши. И е една много, много стара игра, която наскоро и някакво време и направиха ремейк. Нали, малко по-такъв хубав ремейк. И всичко хубаво. Обаче, тоест не обаче, в играта ти с... всъщност, играта е много странна. Историята е още по-странна. Историята се разказва, че целият свят и всички звезди са изчезнали. И... The Cosmos King ти казва, ми тъй като ти си ми син, имаш много синове, ама тъй като ти си ми син, ще отиеш и ще събираш някакви бокуци от земята. Ще ги правиш на едно голямо топче като супо. И... И после ще ми го върнеш и аз това ще го направя на планета или някакво съзвездие. И ти си, ми, добре, тата. И той те праща на земята и така, ми, имаш 12 минути да направиш топче от неща на тази планета за 12... Така не, голямо 6 метра. И имаш 12 минути. Good luck, have fun. И почва да събираш каквото можеш. Малко на принципа, нали... Колкото повече неща събираш, толкова по-голям ставаш. Горе в ляво пише колко ми е диаметъра на... Иска чи се... Колко ми е диаметъра на топчето. И да. И пише колко трябва да стане. Навсякъде летат хора, коли, камъни, риби, не знам си какво. Но това няма никакво значение, защото играта е такава. Окей. Дори не го скипнах аз. А. Това защото се разби преди да стане. Яс. Ева така. Този дет се върти. Господине, мой сте. И ти. Така. Ти си лепяща топка и събираш бокуци по пъти си. Не, ти си ето това човече, което е... Ето това човече. Ние сме ето това човече. Просто сме много малки. Ние сме изключително малки. Ако видиш... Чакай. Ако видиш ето... В посоката, в която сочи пръста, ми има една зелена точица. Която това сме ние. Съвнение с нашата топка. И ние бутаме, всъщност, това топче от неща. Но да, самото топче е лепкаво. Видяна, не? Понякога, в смисъл, има мисии, в които не е само някакви неща, нали, които са по земята, нали, буквално по земята, а стигаш до момент, в който започваш да събираш и някакви континенти, планини, вулкани, Годзили, супер what the fuck е в даден момент, просто се опитвам да стигна до там, но играта е доста тегава, особено ако не успееш да събереш правилните... нали, да станеш правилния размер на време. Както ми се случи на мен в последните два пъти. Това ниво го правим за трети път, този стрим. На миналия стрим имах поне два или три опита, които всичките бяха неуспешни. А ние май се още не можем да събираме крави обаче. Крава? А, можем! Крава! И тук има една крава. Така. Насам имаш една ферма, искам в фермата да ходя. Не, насам. А, ето е фермата. Миналия път от тази ферма доста се набохахме. Не гледай.
И нещата, които взимаш, ти променят, нали, начина по който ти се движи топчето и много, много интересно, много яко. I like it. Това е мой тип игра. Достатъчно weird, че да играя. И достатъчно weird, че да ме задържи да играя. Тея неща ще ги носиш на твоята планета. Ами не, ние ще създадеме планета от тези неща. Е, сега ще видиш като свършим. Мисля, че този път ще успеем да съберем 6 метра. Защото имаме 4 минути и шансовете да фъкъпне сега са сравнително малки. Но... да, сега ще видиш като стигнем този момент. Изкачи се. Колата, можем ли да пикъпнем? Аха, fuck you car! Fuck you car! Бип бип! Айде още малко! Още половин метър! Не ме избутвай! Искам се тук... площадката! Хайде! Лъва! 3 минути! Все още сме далеч от 6 метра! Хайде! Така... ако успея да завърта камерата... Не! Не трябва да губим неща. Ох, фак. Бип. Оле. А така като почва да губа работи и много се дразни, защото те изхвърчат някакви рандом посоки и понякога дори съвсем леко да са те чукнали и те отлитат някъде на майната си буквално. Хайде. Две минути, гайс. Пингвините. Хайде. Е, тия на мотора. Какво мога да пикъпна? Е, мога ли да пикъпна? Мога. Йей, 6 метра! Oh, what a nice Katamari. All smooth with a shiny new feel. But now that you've come this far, we would love to have a much bigger, super shiny Katamari. We'll leave you to your work then. Сега не трябва да губим 6 метра, защото... ето вече почнахме и губим. Така, събрахме колата. Искам да видя дали може... е там. А, можем. You have 1 minute left. Добре. Ау. Не. Добре, явно няма как да отидеме на там. Палмите, тях не мога да ги събираме. Имаме 40 секунди. I think I'll chill. И ще събираме така съвсем... това с тази пръчка е тръгна. А, той е жена. Лодката? Можеме ли? Можеме. Тези шамандури? Можеме. Хей, господа! Have you heard about Jesus? Не, стига губи. Хайде, още можеме. 2 секунди, една. Бра. Alrighty, that's it. We'll have to walk the dog now. So we'll go back to space. Royal Rainbow. Планета от 6 метра топче. Ти, сега съмняваш ли се в... It was the first goal, but it's not very exciting, is it? Next time, we want a much bigger one. The thing that you collect the most of is... fruit. Браво. На второ място са тинейджери и на трето място са контейнери. We will now release it to the sky. Oh,
宙船隊行きのバスが来ましたよ。はーい。はーい。Oh. така, нека видим какво ново се отключило. Make Taurus и Make Star 8. Ай ще направим Make Star 8. Здравствуйте! Have you ever been to Russia? We were there yesterday. We hope you can visit during the day's rolling, like that's possible. Oh yes, almost forgot. Oh yes, a royal present for the hard-working prince. That's what we were thinking, but we didn't bother to actually get one. But we're sure there's something down there, something that looks like a present. It's Earth after all, they have everything. Roll it up while you're at it. Sure. Sending things to Earth. Today you'll... Да. 12 метра за 18 секунди. Guys, we are totally screwed. И започваме от 11 см между другото. Гонат ни мишки. И трябва да го направим 12 метра голямо, така че да събираме много повече от сгради. Айде сгради, не, много, много повече от хора и коли. Евентуално сгради. Освен ако има 12 метрови сгради. Та тази игра наистина те кара да се чувстваш като... като мишка. So, едно време примерно имаше такива нива в CS RATS. Бяха много яки, много си кефях, защото... Нали, ти си супер малък, всичко е overgrown. Опа. А тук си малък, т.е. започваш малък и растеш. Като в реалния живот. Учиш се на неща, които искаш да научиш. Събираш опит по пътя и растеш. Няма правилно или грешно нещо, което трябва да... което събираш по пътя си. Е, понякога има, но това са мислите, нали? Това са специални мисии. И живота си има такива. Така че... вече сме 20 см. Топо не може да скачиш по тия стълби. Как разхвърля абсолютно всичко, не те е срам. Имаш 17 минути все пак. Абе така е, ама нямам още метър. Не искам да ви напомням колко пъти... Ето виж, тук като сте на 45 см ще ме пусне да отидат малко по-надолу. В града. Така че обнадежден съм, просто ми се струва сякаш... Да. На вас ви се струва някакво такова лесно, нали? Някакво нъпа. But actually... Завърти се не на там! Добре. Гълъб! Е, не мога да пикъп на гълъба. Скоро. Добре, много сме малки още. Къде я намери тази игрица? Ами... честно казано, тази игра за пръв път я видях. Мисля, срещу съм изнета героя, но без топката, без да знам изобщо за какво става на въпрос. И в някакъв момент видях Game Grumps да го играят. Което беше преди много години и тогава се влюбих в играта. И за Коледа, Влади... Коледа ли нова година, kind of. Заедно. Влади ми подари Катамари Дамаши за в Steam. И така. И...
и реших, що пък не. Играта е страхотна. Музиката е още по-страхотна. Why not? Пък е доста чил, видите, смисъл. Следите само как, нали, правиме по-голяма топка, събираме някакви интересни предмети. И се говориме. Добре, вече почнахме да събираме плъховете, които ни гонеха в началото и бяха по-големи от нас. Така че... Но вече сме 45 см! We can go further! Нека беше further. Сам ли беше? Изтеглихте ли контроля? Аз забравих да кажа, че всъщност теглянето ще го направим към 10 часа. Оф, много съм зле. Да, теглянето ще го направим към 10 часа, защото Норен е... да. Тоест нямам достъп до тръст страницата, за да изтегля аз наградата. И Нора искаше да направи стрим, но нямаше как да го направи преди моя стрим. И да. Няма giveaway, Пенгмарч. Гълъбите може да ги събираме. Уу-ху! Колко минути имахме? 18. Минали са 5 минути и сме 60 см, дори нямаме метър. Then again, от 4 до 5 метра се стига супер бързо. Айде слезнем долу сега. Можем ли изобщо да минем от тук? Не. Всички са fucking огромни. Охо! Или аз съм много малък. Между другото, ако си мислите, че нарочно изпускам някакви неща или нещо такова, или виждате, че се затруднявам с контролите, това е защото контролите са наистина много трудни. Контролите са тип Dark Souls контроли. Някакво за да тичаш трябва да натиснеш Space и W от 4 пъти, след което да направиш сигурно комбинация от 8 бутона. Това само за да скочиш и то, ако искаш да го направиш в движение, well, good fucking luck. Та... Да, има малко Souls movement в тази игра. Хайде завърти камерата, хайде, добре. А това е за 1,50 м. Добре. Soon. Е, сега след 1-2 минути. Ако спреме да се блъскаме, естествено. Не виждам какво пикафаме. Добре, вече сме 1,5 м. Да, не ни интересува, отиваме на там. Пикъфваме този човек on the way. Junior. Някакво детенце. Аааа!
Ако сте норки, дали може тях да ги пикъпнем? Не, но Baby Turtle можем. Ооо. That's cute and sad. Не разбирам какво пише там, но отиваме на там. Охо, охо. Върни се тук, господин на моторетка. What the fuck? Това човек с тия колелета. А така. Оха. Добре, това е за 5 метра. Не знам кога ще го стигаме, май няма да е много скоро. Завърти, завърти. Добре, просто ще пикаваме лампионите. Не, не се заклещи под моста! What? Музиката е много smooth jazz, направо. Брутално е. Ей, господа! Има някъде полицай, който стреля по нас. Само че не знам къде е. А ето го. Така. Добре, добре. Чакай се обърнаме на другата страна, че оттам вече взехме каквото имаше. Продължават от някъде да ни стрелят. Охо-хо-хо. Аз искам само оградата, fuck you! Добре, че тези тунели са правени за 5 метрови катамарита. Иначе нямаше може да минеме. Оооо. Бензинна станция. Нека съберем каквото можем. Тук, а така. А така и тази ограда. Излез от задника на слона. Да, браво. Ооо, бейсболисти. Хелло! На къде бягат? Къде ще избягат? О, ние сме също с вълната за 5 метра вече. Трябва да тръгна там. Ще не мога да пикъпвам дърветата. В принцип мога. Тук само минавам през тях. Някакъв момент, че можем да събирам и тези къщи. Но не знам защо не ми дава сега да ги събирам. Или поне половината неща тук. Дърветата трябваше доста да ни помагат. Тук просто поради някаква причина има сумисти. Няма проблем. Айде, няма да почна да събирам вече тия атака. Скачи се! Без да сваляш неща, де. Опа, вече сме 7 метра. В играта сме.
дърветата, ще ни даде ли? Не, все още не. Поне е тия палатки. Добре. Все още ни дава дърветата, ги събираме. Тъжно! Ох, не изпускай палатките. Ох. Добър вечер, Мише! Привет! И добре дошъл. Как си? Как върви твоята вечер за сега? Още 2 метра за 4 минути. Дали ще успеем, чат? Мисля, че справяме доста добре. Йее, вече почнахме да събираме дърветата. А, така. Ябой! Вече няма кой знае какво да ни спре. От тук е само нагоре. О, тук има някакви коли за пикъпване. Don't mind if I do. Ето тези неща. И ето това. И сега пак да слезем надолу да съберем каквото можем от тук. Като къщи, коли, багери. Добре. Къщите почнахме, супер. Хайде още малко. Искам да съберем целия град по възможност. А, така започна се. Holy shit! Добре. Ако сте чудали, какво ли ще се случи, ако 17... Hello! Hello! Hello, Noah! Oh, damn! Хайде, качи се нагоре. Добре, или добре, слез надолу. Обърни се. А, така, насам. Много тегаво се движи. Нора, за какво се пее в тази песен? Че талмата само ме сдухва тука. Бре, няма ли изобщо какво да събираме вече? Аз едвам се движа. You have 1 minute left. Еми добре, татенце, ама... Аз едвам се движа, така че... Не знам какво друго бих събирал. Облаците може да ги събираме по някое време. Е, тези облаци, които минаваме през тях, може да ги събираме в някакъв момент. Ето, събрахме един от облаците. И този балон принцип може да го достигнем, т.е. може да го хванем, ама стига да го достигнем. Събрахме целия град. And then some.
3 metra, ne zle. It's pretty big. We imagine it will make a pretty star. But if it were ours, we'd make it much bigger. Să berim măgoata, e samo otvarem o să bără. The thing that you collected is, most of us, my... plants, e mi-e interesat. Ia, s-a se ciudă. Am viște, ia, tam, core, whatever. Dobre, neke vidime kakva druga planeta nisu, to je kakva, da, Make Star 9 iskom. Dobre. Sign Banu. Have you ever been to Mongolia? We were there yesterday. We hope you can visit during the day's rolling. A real peasant, da, sending things to Earth. Sa koliko metra? Започваме с 50 сантиметра, добре. The Katamari should be 30 метра? Not bad. We can believe 20 минути. Yeah, boy. Започваме ли? Атка. От скромните 50 сантиметра ще се издигнем на 30 метра. Ще кажа 3 метра. На 30 метра! Ох, е много светло навсякъде и ми сълзат очите. Искам да ги разчешам, обаче ако ги разчешам няма да виждам абсолютно нищо. Така че трябва да живея с тези сълзи в очите си. Но те са от радост, чат. Обещавам. Така да, не са от радост, а са от кофти светлина, но... That's beyond the point. Тази песен си е писана за Катамари. И е много яка, всъщност. Тия кокошки, които ми спират, what the fuck? Вярно, че сме 88 см, ама се една кокошка мога пикъпна ме. Ви сте неща. О-о. Призрачното колело ни удари. Тази ходеща риба... Ева тук. Не, си много голям. Оп. Добре, нямам никаква идея на къде да... О, добре. Трябва ни все по-големи и по-големи неща да събираме, а тук не виждам прогресията като... като отделни зони имам предвид. Снощи във бързия влак и изчезна някак моя сак. Попитах аз съседното купе чичкото с мачканото бомбе, ала той беше грубиян, че отгоре на това пиян. В ледения коридор смърди от всякъде напор, а кондукторите по чорапи си подмятат сухи майтапи. Това е много красиво, тамичке. Как се казва, БДЖ? Welcome back, Пенмаркче.
Ние още събираме катамари. О, това е детенце, може да го пикъпнаме. Найс. Като един педобер, ще пикъпнаме момичето. Макар че педобер не мисля, че подбира. Кошчета не мога да го пикъпне? Явно не. Впрочем, гледате ли новия трейлер на Endgame? Какво е Endgame? Ааа! Охо! Ихи! Avengers? Не. Нещо, което може би чата трябва да знае за мен, е че аз не харесвам такива филми. Много са ми плейн. Супергеройските филми. Но гледах днеска някакъв гиф в Reddit, който предполагам, че е от новия трейлер. Там с Guardians of the Galaxy и Avengers. Ако това е в Endgame 2. Макар че аз като не съм гледал първия изобщо. Нямам никаква идея за какво става на въпрос. Ева тук, господине. Взехме му масата, на която седеше. Той продължи да се седи. Дали това е някаква японска игра, направена с цел пропаганда да събираш буклук и да го хвърляш в космоса? Интересно. А, цитат 125. Бях го забравял този цитат и вече сме толкова напреде. Това ми се струва сякаш беше преди една година. Това се мина една година от този цитат сигурно, че и повече. Старем, старем! Драги зрители! Бързо, бавно. Както си го усещате, но стареем. Да напиша цитата пак. А, виж ми предходния коментар. Марти, можеш ли да намалиш малко буста на микрофона, че... Окей. Това не е буст. Per se. Ох, мишката ми спря. Хайде, де! Като цяло, то не е... Да, виждам, че влизам в червеното. Мрън. Сега ще го оправя. Само мишката ми да тръгне пак. Или пък просто мога да удалича микрофона. Ето така, така пръща ли? Предполагам не. Но сигурно не се чувам толкова по-добре. Тъй. Хоп. Ето така, вече не би трябвало да пърди. Овце! М,
Alright, 2 metra, 3 metra, haide. Yeah, boy! Sabirei, aaa, eto kde treba skočime, dobre. If you say so. Koj? Ajde. Напомням, че след стрима на Марти ще раздадем безжичен контролер в тази игра. Да. Както казах по-раничко, изтеглянето на играта го преместихме в 10 часа. Не може Нора да си го изтегли като хората. Айде, изфърлих. Ето как ме нацепи. Аз докато се завъртя. Аз дори не мога толкова бързо се въртя. Колкото бързо ме ударя този. Добре, просто дай ще се качиме на там. Уау, какво става с този автобус? Не, колата. Имаме 11 минути да станем 30 метра, гайс. Само още 27 метра, не, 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 не. Вземи автобуса и да го сложа в катамарито. Ами първо трябва да станем с размера на автобуса, че и по-големи, за да мога изобщо да го сложа там. Но, will do. Като станем 30 метра. С удоволствие. Ще си отмъсти на абсолютно всичко, което ме буташе до сега. Макар че не знам дали ще успеем. Ехе, стана някакво ПТП тук. Някакви бъфалота. Оп, какво направих? Бип. Дай ще съберем всичко, което има тука. Явно сме достатъчно големи. Оградата. Перфектно. Оградата ни прави много по-големи. С музиката е брутална. Нека минем отново през града. Да го съберем хубаво. О, тук горе има някакво събиране без мене. Одо такай! О, Ninja Moves! Какво ще кажете? И сте отгоре, макар че на 5 метра, още 25 метра. No time for dilly dallying. Не мога да мина от тук, нали? Добре, минахме. Криволяво. Радни мантинели, някакви високи части. Леле, тук някаква сграда се върти. Тотално са наркотици. На наркотици тия създатели. Не знам какво събирам, не знам къде отивам, просто събирам. Назад, може би. Е, 9 минути. 6 минути. Тоест 6 метра за 9 минути. Не е зле. О, ние не минахме през нашата любима ферма, където виждам, че вече има и други buffaloes and stuff. Като нямаше миналия път. Мога ли да пикъпна вече buffaloot? Мога? А, то е ox всъщност, това не е buffalo. Тази къщичка? Не.
on there. Не, без да изпускаме кравите, те са важни. Камъка? Не. А така, коли вече почнахме да събираме. Ако се почнем да събираме дървета, вече сме in the game. Ето вече палми събираме. Почти сме в играта. Господин слон? Не, вие сте прекалено голям. Ето го автобуса. Това ще го догоним и него. Оха! Не трябваше да падам, но... Хайде, 10 метра. Привет! Привет, Мите! Добър вечер! О, вече събираме дървет. В играта сме, чат. Сега започва иголисно събиране на гори. На всичко 12 метра. Егле. Оп, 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 оп. It's like cheating, but it's not. Сигурно сега вече мога да събираме някоя друга къща. Малко по-малка, естествено. Може би. По-скоро не. Ето, събрахме нещо. Някаква малка къща. Острова? Не, също не мога да събирам остров. Може ли да се скачиме или? А, може. Що не за кораба? Защото кораба е по-голям от мене в момента. Аз не мисля, че автобусът още е достатъчно. А, мога! Автобусът е от тук. Някъде избяга автобус. Мисля, че го взехме. Ето вече почнахме да събираме къща, сега ще съберем и автобуса на бързо. О, тук нагоре е за 12 метра плюс. Изкачи се! Падаме! Ето да, лодката не може също да пикъпнеме. Тия кораби сигурно там също няма да можем. Ето тия малките можем, е. Параходите. Корабите все още не. Сам. Вече зера ми харесва. Нали? Айде и цирка тук да го съберем и това влакче ли е какво е? И жирафи. Поръчах си бели кикапове за клавиатурата, ще стане смърт от тук това. Някакви капачки ли си взял какво? Мисля, че сега вече може да се върнем, за да... Искам само да ви покажа. Чакай. Вижте този робот как размята нещо огромно. И... Насам има една сграда, която сигурно върти друга сграда. Чакайте. Да. Така че... Опа. Кораба! Искам да хвана кораба! Айде, I'll be back there. О, това е много голям кораб за мене. Too big for my mouth. Обаче тези цистерни мисля, че са точно моят размер. Хайде. Почти. Някои от нещата тук са моят размер. Айде сега, всичко постепенно ще стане. А!
трябва да позволявам на този супергерой да ме удари, защото ще ме прати на майната си. Ако не съм достатъчно голям, че да го пикъпна. Някакви огромни сепи. Ето, тук са лети. Добре. 30 метра. Ето, взехме парахода. Тоест, не парахода. Кораба! Копчета на клавиатурата се викат кейкапове. Изостанал съм, извинявам се. Така, какво друго не сме пикъп, нали? Не само има някакви складове. Какво е това градче? Мани, благодаря ти за хоста, братле! И добре дошли на всички, които се присъединяват сега. Малко по-късно, в 10 часа ще направим раздаване на... на контролер, мисля, че раздаваме. Тоест, нашите приятели от Ръст раздават контролерче, което ще се стане на нашата страница. Така че, ако искате, останете, за да имате шанс да го спечелите. Или не знам всъщност дали не е вече късно да се участва. Нора ще каже по-добре. Но така ли иначе, добър вечер и добре дошли. В момента играеме Катамари Дамаши, която е игра, в която събираме просто неща от земята. Започнахме с диаметър на кръгчето ни 50 см. А в момента кръгчето ни е 44 метра в диаметър. 45. И продължаваме да събираме някакви сгради, хора, складове, супергерои, животни. Ето, виждате. Оп, оп, чакай. Не, не ме бутай. Добре. 50 метра, можем ли 50 метра? Хайде! Не, ако продължавам да изпускам по този начин неща. Ето така, вече ще ви изпрати на майната си. Бързо! 2 секунди, 1! Не успяхме. Добре. Добър вечер, огънче, и привет, дракуче! Как може да се запишем? Записването за контролера, да, става на Facebook страничката. Опа. Already stop what you're doing. We have plans to get together with you, with your cousins. So we'll go back to space, Meow. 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 It's okay, but you can do better. Бас. Така. Ту-ту-ту. Чуси! А, нукоу кара хасите кури но отосан де най? Отосан! Чуси, чуси. Кьоу но учиаге ва, чуси. Ара, ара, секкаку аната но учиаге о ми ни кита но ни. Датте... The moon's disappeared. Ara ma, hontou ni tsuki ga nai wa. Misete, misete. Misete. Добре, явно трябва да направим луната. Make Taurus, Virgo, make the moon. Saluton. Do you know... Нещо си, видях. Maybe we'll invent a cosmic Esperanto. Oh yes, almost forgot. Oh yes, a royal present for the hardworking prince. Както винаги. Sending things to Earth. Today you'll be rolling around the world. 300 метра. Oh my god, хора. Сега ще видите the fun part of Катамари. Това не че през цялото време не беше фън. Има 25 минути. Добре, тъкмо. Като свършим нивото, може даже да приключим стрима. Освен ако Нора не иска точно в 10.00 да го изтеглим. In which case, може да не успеем да довършим нивото. Ехе! Е.
네. Той трябваше да изтеглим в 8, пише, че се тегля. Да, така трябваше, обаче... го изтеглихме, т.е. издърпахме теглянето до 10 часа. Защото малко не го бяхме преценили добре, така че... Вземи малка крава, скоро! Трябва да пораснем още. Тао града тук... Нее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 еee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 
Actually, можем. Учуден съм. Color me impressed. Кратка. Турист. И вие. Обаче ми дава възможност и аз да участвам. Мани каза да поздрави Марти. О, благодаря ти, Мани! Здравейте на всички! Така ли ми се струва или стартово топче беше по-голямо? Не беше по-голямо. Стартовото топче беше по-малко. А всъщност като дойде на стрима може би беше по-голямо. Но започнахме с 1 метър. Сега сме на 2. Така че с 1 метър сме по-големи. Охо-хо-хо-хо. Това за колко метра? 3 метра. Добре. Все още да сме стигнали до там. Те големите дени, що се бутат. Такива са. Да. Избутвате, ако не си достатъчно голям, че да ги погълнеш. Ограда? Не, не ми дава. Охо, не, някакъв окс. Ето ги малките кребички. Плак, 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 плак. Добре, вече ни е 3 см, т.е. 3 метра. Така, дай да се завъртиме. Марти беше смачкан от жираф и слон. Yep, pretty much. Цялата игра е метафора за ерекция. Мислиш ли? Аз мисля, че цялата игра е метафора за това как минаваш през много неща през живота и събираш своите проблеми на една огромна топка, докато не избухнеш в космоса и не станеш на звезда. Примерно. Цялата игра. Не бих казал. Или ерекция. I mean, ако на тебе ти напомня на ерекция, that's fine, I guess. Няма лошо. Но да. Имаме 21 минути to make it bigger. Катамари Дамаси. Хайде, вече стига. Тези дини се бутаха. Нека аз да ги побутам. Ау! Добре, казах, че дини ще ги бутам, а не този голям багер или там дигър или кафе. Който сега ще ме бутна пак. Мамка ти ме ръсна. Не!
Otvori se. A čakaj, nismo... 4.20! Dobra. 4.30 već. Nijemo 4.20 ploč. Sad 4.20. За това, че живееш примерно веднъж на 3-4 месеца, някой ти идва на гости у вас от женски пол и после като си замине, въпреки че тя е подребедила всичко у вас, ти не можеш да се намериш нищо, защото не си на правилното място в Кубокуци. Или това, да. Sounds about right. Добре, тази ограда. Можеме. Пет метра само, guys. Имаме a long way to go. Странни проблеми имаш. Чакай, винаги когато замине някъде за 4-5 дни, всичко у нас е перфектно разтвърлено и сестра ми минава да храни котката. Когато се прибера, не намирам нищо, защото тя не може просто да нахрани котката. Какви са тия хора, които ви подрежат е така къщите без вие да ги питате? What the fuck? И защо не ви е подредено така или иначе, преди да ги поканите тези хора? Like, so many questions. Аре, движи бе. Добре, скоро стигаме пак отново от предела. Аз обичам да подрежам Нора, значи ти си... Stop it! Get some help! И аз обичам... Well, аз не обичам да разхвърлям, но обичам да разгубявам. Но... Виждам това как има общо. Разгубяването, I mean. Освен ако с разгубяването не разхвърляш. Ето би го разбрал. До някъде. Добре, нагоре към фермата. Onwards to victory! Опа. Събери сите крави, Марти. Yes! Сега ще ги събера всичките. До 300 метра ще събираме не само крави. Много неща ще събираме. Те крави не знам къде ги събера там. Контролера ми. Жираф! Ела тук. Добре, сега моля събираме тия гъби в крайна сметка. Не, на не. Но, обясно, явно те могат да се бутат с нас. Пак казвам, като почнем да събираме дървета, вече сме in business. Защото тогава ще сме достатъчно големи, че да събереме горе-долу път, ако искаме. Не, какво случва с топката ми? What the fuck? Защо се заклещи? От 10 метра спаднахме на 9.9. Бах ти...
Ready? Vabbè. Не псувай, Марто. Изпсувах ли? Съжалявам. Бере. Ах, леле. В Twitch пак смениха иконките за follow и notification. Така ли? Не съм гледал скоро. Чакай, къде може да тръгнем? Имаме 14 минути. Още. А тия раути почти не мога да ги събираме половината и само изпускаме коли и... Не мога ли дървета вече да събираме? Или гъби? Чакай, това за колко метра е? 12? А, ние сме... Кажи речи... Почти там. Още малко. Таковайте се, Twitch. Но бутон Discovery сега цъкам постоянно, защото е най-вляво. А, ти за навигацията говориш. Аз мисля, че за над канала. Вече има други... Друго позициониране. Не, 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 няма се бутаме насам. Вижте каква огромна репа. Ряпа. Репа. Сел так. А, ти не са... А, събрахме някакъв слон. Даже два. Аре, де. Ма не се заклещвай. Добре, това изобщо не е честно. Вместо да ми изхвърли половината работа, просто да ме направи да ноуклипвам. Тази игра. Наистина ми лази по нервите понякога. Гъбите? Мога ли да ги събирам? Не, естествено. А камъните? Мога. Добре. Краби! Единайс метри, се още не мога да събираме дървета ли? Чайки са. Добре. Тей, скип. Не. Добре, вече почваме да събираме и дървета. 12 метра. Качи се. What the fuck? Защо така не иска да прави това, което му казвам? Къде с тия балончета? Къщата нап. Добре, и къща почнахме да събираме. Но дървета се още не можеме. Хайде, де. Марти, ти си като нов купчек, събираш по две животни от всеки вид. Абсолютно, ма той има даже такава мисия. Да събереш точно по две, или там имаше една за близнаците, да събираш само близнаци. Да събираш някакви животни, примерно да не събираш пък даден друг тип. Та игра ми напомня си с стаята. Да, ако не сте, няма да е лошо. Не чекавам, че ви е разхвърлена стаята, ама... Ако мислите, че трябва да си оправите стаята, или там апартамента, няма да сгрешите. Никога. Дървета.
Gusta? Добре, остават ти само 280 метра, никакъв проблем. 10 минути. Може би няма натам да е добра идея. Насам. Кое е това? Кит? Yes! Sperm well! Ето. А, така. Ето иска да направя преди малко. Тая огромна сепия, надали ще може да я пикапнеме сега. Но след малко ще можем. Контролера ми спря. Хайде. Пикам тези сгради. Хайде, знам, че можеш. Знам, че искаш. Катамари Дамаши. Добре, поне почваме да събираме лодките и подводници. Да видим корабите. А, така. 60 см е по-голямо от това. Тоест трябва да стигнем 60 см преди да можем да вземем тези сепи. Не там. Ехе, как разфаляхме лодките тука. А, да. Вече имаме ново правило, че... се радваме, че всичките имате шлокавица и английски, но искаме да можем да ви разбираме, когато стримваме и да ви четем коментарите, така че да, ще е по-хубаво, ако са на кирилица. До сега не ни беше правило, но вече е. О, да, чатан ди си яко грамотен и винаги имат тези един или двама. Мини от тук, моля те. Добре, явно няма да минеш това. Дева. Ето сега изпсувах и се извинявам. Тази игра предизвиква някакви такива неща в тебе. Има цирк в небето, гайс. Аха! О, вече сме 60 см, мога да събираме сепите! Ебой! Вече имаме достъп до ново място. Някой може да каже хайп. Хайде. А, така.
Не съм голям патриот, ама да. Пропавам хората, разбират. Опасявам се, че може би няма да успеем, гайс. Нещо просто така ми... Съвсем sneaking suspicion имам. Че може би няма да успеем. Естествено, нямам против да греша. Да губим много неща само с един удар. И после ги взимаме супер бавно. Това са умници ли са? Не. Някакви мрежи. Ние вече сме 100 метра. Okay. О, леле. Добре, ясно. А, не, може да пикапнем. Завърти се, моля те. Дигни остров. Е, сега ще вдигнем един остров. Долу в ляво може да виждате какво съм пикъпнал последно. Понякога е сграда, понякога е остров, понякога е... вятърна мелница или кораб. Е, сега ще пикъпна остров. Не, не успяхме да пикъпна остров. Съберем бокуците. Мисля, че тези водобъртежи може да ги събираме също. Може би са покрайно големи. Да, покрайно големи са все още. Да, трябва да си наваксаме. Actually, нищо не е част от картата. Почти всичко може да събереш. Стига да си достатъчно голям. Това е якото на катамари, че не те ограничава в тези неща. Колко по-голям става, защото... Мисля, че и платформата, на която седат тия сгради, може да пикъпнем в някакъв момент, стига да сме достатъчно големи. Тоест, остров е ли това на платформа. Но ето виж, малките островчета, хоп, хоп, Anchor Island. И този стадион сигурно ще мога да пикъпна в някакъв момент, но май сега е много време. Две минути. Притеснено ми е чат, не мисля, че ще успеем. Тежите вече мога да ги пикъпнем и тая пак сепия. А, не, сепията не можем. Много добър тежите поне можем. О, тук стана много дълбок. Дори за нас. Айде! Давай топчице! Не, няма да успеем. Годзила е тук. Да, ме интересува 200 метра, супер. Завърти се. Хайде, моста, островите. А, така. Не. Ох. Добре. Не успяхме да направим тези 300 метра топка. Но беше добре, да.
Добър опит. Марти, а ставаш ли по-бавен с големината? Да, ставаш известно по-бавен. Той има едно движение, което мога да използвам, за да се задвижа по-добре. Тоест по-бързо, но... това движение, тъй като съм си сменил контролите... Е, това са другите герои. Another cousin has arrived. Ето така, simple controls. И unusual controls. Мисля, можеше double player да си играе. Both of you are the same size, indicator spins around. А, charge roll ми е с... ясно. Usual... Добре, все едно. Така. Мисля, че като цяло стига толкова за тази вечер. Сега, всъщност, Нора, ти ще пуснеш стрим, за да изтеглиш играта. Или какво правиме? Или аз трябва да изтегля играта. Ако Нора играеше тази игра, нямаше да става по-голяма, а да пренарежда нещата по картата. Да. Сега веднага пускам стрим. Добре. Хубаво. Тогава ви пожелавам лека вечер. До следващия път и утре гледайте Влади ще играе Devil May Cry от 2 часа. После има Arc's Cast от 8:30. Събота и неделя са с вашия любим и нашият любим Езере. И следващата седмица ще видим какво ще е в неделя или в понеделник, което да е. Да, благодаря ви много, че ви гледахте. И до следващия път. Чакайте сега, защото пак трябва да ми тръгне мишката. Поне да ви кажа чао. Да, чао чат. Сега Нора ще ви позабавлява малко. Ще ви изтегли играта. Един момент. Сложно е. Много е сложно. Лека, благодаря ви на всички. Хайде. Мишката ми умря. А, така, добре. Благодаря ви отново и ще се видим. Бай!